Когато застанеш на трибуната на Народно събрание и погледнеш към залата, като махнеш на страна Продължаваме промяната и в някаква степен БСП, всички други хора, те имат едно и също лице. Всички други партии, които погледнеш, като погледнеш от центъра на залата в дясно, те са едни и същи хора. Делян Пеевски, който управлява ДПС. Делян Пеевски, който управлява ГЕРБ, СДС. Делян Пеевски, който казва на Костадинов как да гласува. Делян Пеевски, който прилива гласове на изборите на ИТН, за да влязат в Народното събрание и да могат от сутрин до вечер да обижат Продължаваме промяната и да правят политиката чалга. И тук въпросът е, когато това е така, какъв е входа? Защото тези хора, дали ще е Делян Пеевски под формата на Делян Пеевски или Бойко Борисов, който не може да има ни по решение само и Делян Пеевски му казва, или има такъв народ, който още в 47-то Народно събрание видяхме, че е част от... че всъщност